Здрасти, Йоана. Здрасти. Ти откъде си? От София. На колко си години сега? След няколко години ще ставам на 4, ама сега съм на 3. Сега си на 3, но след няколко години ще станеш на 4. Да, След колко години ще станеш на 4? знам. Не знаеш. За една година. Следващата година ще си на 4. Да, Сега си на 3. Миналата година на колко беше? на 2, Точно така. 3. Точно така. А другата година ще бъдеш на 4. Но иначе много ми хареса това. Най-хубавото нещо. Много смешно ми стана. Кой те доведе днес на шоуто? Я да видя. Да ми помаха с ръчичка. Здравейте! О, имате едно бебенце, сигурно една. Ами това е 1 месец. Един месец! Много мъничко. А майка ти какво работи? Тя стои, гледа бебето. Ага, тати ли работи само? Само тати. Какво? Само по командировки. Къде ходи по командировка? Ами в Пловдив. От София до Пловдив постоянно пътува. Да. Вечер връща ли се? Ами да. Да, щом ме и бебе. Хубаво. Къде да чуем твоето изпълнение? Хубав, силен глас си напред към камерите. Песничка. Дай, ще направим първо една репетиция за пианото. Давай, ти си. Забо. Ама не, малко по-силно. Добре. Забо рана, що музичи хвана, бързо напрека ги струпа, изготви вкусна супа, после викна всички, попови лъжички, ясте, розби мили, храната дава сили, мои розби мили, щом сберете сили, заедно хванете стърка, който тук дохвърка, после и крилете, вима оскобете, за да сложи всяка запка перо на своята сапка. Ква-ква! Браво! Ти каква ще станеш като пораснеш голяма? Принцеса. Как се става принцеса? Ами, с корона. С корона? Трябва да си намериш от някъде корона. Принц. И принц. Къде ще го търсиш този принц? Стача ще го намерим. Така е. Тате, като ходиш по командировки, оглеждай се за принцове. Аз ставам за принц. Ставам ли за принц? Не. Защо? Какво ми има? Много си голям. Много си голям, на нас не трябва малък принц, който да ни е по размера. Добре, я усмивка към камерите. Принцесо, аплодисменти. Благодаря ти. На сцената идва...